Здрасти! Любо Славилов тук, с Double Break, и отново се виждаме с вас в тези кратки видеоуроци, в които ви показвам не как да програмирате, а какво може да постигнете с програмирането. Ползваме предимно JavaScript и P5JS. JavaScript е сравнително лесен език, а P5JS е библиотека, която ни помага много бързо да прототипираме това, което искаме да нарисуваме на екрана. Днес ще се занимаваме с случайности. И като казвам случайности, имам предвид как да генерираме точки по нашия екран, така че да изглеждат малко по-равномерно разпределение, отколкото обикновената случайност. Както знаете, компютрите разполагат с генератори на случайни числа, но аз искам да ви покажа какво ще стане, ако опитваме да използваме тези генератори, за да произведеме случайни точки на нашия черен екран. Ето тук съм си заредил един предварителен скрипт, който просто генерира случайни точки в нашия екран. И сега, ако натисна копче, виждате, ето тук отзад имаме множество точки, които се генерират тук, там, насам, натам, и общо взето създават един такъв патърн. Не знам на български как точно трябва да преведа патърн, но това е нормалната рандъм функция в почти всеки език. Сега, това, което не ми харесва много на мен тук в цялата тази схема, е следното нещо. Както виждате, има случайни точки, които ето тук, примерно са се вкупчили в такъв клъстер, тук някъде, ето по-надолу също има, освен това има някакви такива свободни пространства, които не са запълнени, и общо взето получаваме една не много еднородна в локален смисъл среда. Общо взето картината, ако погледнем като цяло, е горе-долу еднородна, но на разни малки парченца в нея може да се намерят множество точки или големи празнини. Сега, това, което ще правим днес, всъщност се нарича Пуасоново разпределение, и то изглежда последния начин. Вау! Вау! Доста по-еднородно изглежда всичко. Както виждате в тази картина, отново имаме случайно позициране на точките, но за сметка на това доста по-равномерно са разпределени в пространството, така че да няма участъци на скупчвания или празноти. Така може да видите нормалния рандом генератор. От тук, както забелязвате, имаме множество скупчения. Упс, тази мишка е много бута. Ето тук имаме едно огромно скупчване, имаме празноти. Оп, а ето тук е Пуасоновото разпределение. Доста по-равномерно са разпределени точките по този екран. На пръв поглед това може да ви се стори доста скучна задача, но повярвайте ми, в последствие ще ползваме Пуасоновото генериране за множество други задачи, които искам да ви покажа, и за множество други неща, които ще изпрограмираме. Примерно ще правим тъй нареченото Circle Packing, или как да пакетираме множество сфери, така че да получим някакъв много хубав ефект на екрана. Освен това, това можем да го ползваме за генериране на някаква среда в игра, в която примерно някакво човече може да ходи и да събира точки. Или пък може да ползваме Пуасоновото разпределение, за да разхвърляме разни молекули и да симулираме газ или някакъв флуид. Или пък можем да използваме това нещо, за да симулираме как точно е станала аварията в Топлофикация София, която миналата седмица остави половината София без топлина. Това всичко по-нататък. Днес ще правим това Пуасоново разпределение. Сега, Пуасоновото разпределение, както виждате, се характеризира с това, че точките са разпределени на сравнително еднакво разстояние една от себе си по екрана, но въпреки това запазват малка доза случайност в тяхната позиция. За да си помогнем, аз тези неща ще ги затворя сега, защото ще почнем да пишем изцяло наново. Махам това. Имаме нашата празна сцена, която изглежда по този начин. Имаме един скетч, който тук може би ще разширя малко. Ето така да се вижда. Имаме нашата функция setup, която инициализира сцената, и нашата функция draw, която ще пречертава 60 пъти в секунда нашата сцена. За момента всичко е доста скучно. Я да направим така. Тук отиваме. Е това да го сменим, да пише Poisson. Така, Poisson е, ако не се лъжа, френски математико-физик, който за пръв път по-скоро е математик, се е занимавал с тези равномерни разпределения и така нататък. Повече за него може да намерите вероятно в Wikipedia, невероятно, със сигурност може да намерите в Wikipedia, но ние ще се спреме буквално на бърз алгоритъм за генериране на Poissonово разпределение в 2D. Тъй. За да си помогне малко, ще използваме една статия, която ще ни помогне да си представим какво точно се случва.
Ще сложа линк към този PDF в описанието на видеото. Но това, което искам да ви покажа е следното нещо. Това е Fast Poisson Desampling in Arbitrary Dimensions. Или... ще се гръмна. Звучи много засукано и много scientific и много научно. Обаче, всъщност, това е статия, която ни казва как можем бързо да реализираме такъв алгоритъм за генериране на Poissonово разпределение в какво да е измерно пространство. В 7-мерно, 8-мерно, 9-мерно, 10-мерно. Но, ние, разбира се, ще работим в двумерно пространство. Двумерно пространство. Йей! Така. Имаме абстракт, имаме introduction, имаме дръбъра, имаме ето го алгоритъма. Може би ще го прочета на английски, колкото и да ми изле английския, за да си представим какво точно трябва да направим. The algorithm takes an input of extent of sample domain in Rn. Трилиш, нищо не разбрах. The minimum distance R between samples and a constant K. Значи до тук разбрах, че трябва да имаме минимално разстояние между точките. Ето това R, R и константа K. Константа K. Я може би да взема тук малко. Така, имаме и константа K. Така, идваме тук. Тази константа K as a limit of samples to choose before rejection of the algorithm. Typically K equals 30. Това е константа, явно ще има стойност 30. Използва се за някаква преценка за отхвърляне на някаква точка. Ще видим по-надолу. Така, степ 0. Ха, 0! Програмист не почва да брои никога от 1, а от 0. 0! Така. Initialize an n-dimensional background grid for storing samples and accelerating special searches. Ще инициализираме двумерна мрежа, която ще запазва нашите семпали, хайде ще ползвам тази дума семпали, за да ускориме нашето пространствено търсене. Вау! Още нищо не разбирам. We pick the cell size to be bounded by R over square root of N, so that each grid cell will contain at most one sample and thus the grid can be implemented as a simple n-dimensional array of integers. The default negative 1 indicates no sample, non-negative integer gives the index of the sample located on the cell. Оле, мале, какво се случи тук? Момент. Ще се опитам да го разкажа по-просто. Така. Избираме нашите клетки в нашата мрежа да бъдат с такъв размер, който да е ограничен от нещо, което се нарича R върху корен от 2. Това са квадратчета, които са с... почти големи, колкото радиуса между нашите малки точки. Така, окей, знаете ли какво ще направим? Ще почна да имплементирам стъпка по стъпка и тогава ще опитаме да разберем дали ще ни стане ясно или не. Алгоритъм е доста прост. Може би не е нужно да се занимавате с цялата тази тук сложна научна терминология и научен изказ, защото учените по принцип понякога откачат, но все пак това е техния език и трябва да се разбират някакси. Аз викам направо да почваме. Като за начало ще направим нашия грид, който трябва да бъде двумерен и да е с ширина на клетката R върху корен от 2. Това е. Така, това, което ще направя аз, е следното. Ще си направя един обект тук, който ще се казва Poisson. И веднага слагам неговата функция конструктор. Function Poisson. Така. Значи, Poisson ще трябва да му подадем тези там числеца R и K. Нашия радиус между точките и тази константа K. Така. Сега, ние ще работим в двумерен случай, така че това N от статията въобще не ни интересува. Единството, което ще напиша тук набързичко е this.r равно на R and this.k equals присвоява K. Така, сега, говориме за някаква мрежа, грид на български, не знам точно какво да кажа, мрежа ще го наричам, мрежа или решетка, мисля, че е по-добре. Така, this grid equals a array. Така, трябва да го инициализираме така, че нека се преместя ето тук на тази камера и да кажем какво ще правим. Така, имаме нашия canvas. Това е нашия canvas. Избираме нашите числа R и K. Нашата клетка ще бъде с радиус R върху корен от 2. Така, т.е. ние ще трябва да направим една такава мрежа или решетка. Охо.
Ето това искам да видя на екрана аз. При подадено R да получим ето тази решетка. И това ще трябва да направим доста бързо. Така. Връщам се тук и почваме с следното нещо. Сега, трябва да сметнем колко ще е голяма нашата клетка. dis.cell.size е равно на dis.r върху sqrt от 2. Така. Значи, нашата клетка ще бъде голяма точно толкова, колкото е r върху корен от 2. Сега. Хайде да се опитаме да напишем една функция show. dis.show ще е равно на function. И ще се опитаме да нарисуваме тази решетка на нашия екран, за да видим, че всичко почва както трябва. Така. Сега. Въпросът е колко клетки имаме по хоризонтала и колко клетки имаме по вертикала. Ами много. Просто това е широчината на нашия канвас, делено на размера на една клетка. Просто като фасу. И затова почвам да върта два цикъла тук. For, нека да начнем така, и супер, по-малко или равно на width, делено на r, не r, а dis.cell. Cell size. Така. В момента въртим по едната размерност на нашия канвас. Сега ще направим вложен луп, който да върти по другата размерност, за да можем да нарисуваме клетките по всеки ред и всяка колона. Така. For yay. For var j equals 0. J по-малко от height. Делено на this.cellsize. J++. И тук ще искам да нарисуваме едно правоъгълниче, което е с големината на cell size по широчина и по височина. Така, rect, това е отново експортната функция от P5GS. Координати имаме i по dis.cell size, j по dis.cell size, dis.cell size, dis.cell.size. Така. Мисля, че е това за сега. Това ще го затворя. Малко ще намаля тук, за да се вижда какво пишем. Така, достатъчно добре се вижда според мен. Значи, нарисувахме правоъгълник, който се намира в итата клетка, т.е. умножавам, понеже имам примерно 7 клетки, първата клетка започва в нулата, втората клетка започва в 7 пиксела, в примерно, ако клетката е 7 пиксела, аз трябва да отмествам с cell size, с размера на клетките, трябва да се отмествам всеки път и сега трябва да визуализираме тази по-основна решетка. Отивам в нашия скетч, регистрирам си една глобална променлива, по-основ ще кръстим, в сетъп ще инициализирам, new, трябва да подада r и k, примерно 10-30, Разбира се, преди всичко трябва да реферирам този JavaScript файл в моя HTML. Така, ето тук ще стане това. Идваме тук и правим така. Бум! Имаме някаква грешка. Каква е грешката? Poisson is not defined. Защо тъй? Poisson GS. Така. Poison, yay. Тук имаме правописна грешка. Poisson, Poisson. Къде си Poisson? Сега, окей, създадохме го. Сега трябва да викнем неговата функция show. За целта, първо тук ще се опитам да разкръса малко нещата. Ще кажа no fill stroke 200. Това за сега. И тук долу в draw метода ще кажа background. Всеки път ще зачиствам бекграунда и след това ще казвам Poisson show.
Ето го нашия грид. Това е нашата решетка, в която ще ползваме, за да семплираме нашия пуансонов облак или нашето пуансоново разпределение, което ще ни даде тази равномерност на точките. Всъщност, това, което де-факто се случва, е, че в всяко малко квадратче ние избираме точка, която е някъде вътре в това квадратче. След това избираме някакво съседно квадратче и търсиме някаква точка, която е някъде вътре в това квадратче. Това ни гарантира, че две топчета са максимум на R квадрат разстояние. Може би R квадрат, не съм много сигурен, но горе-долу това е нещо, което трябва да направим. Така. Ето го. Окей. Сега, това, което ще направя, ще разреда малко решетката, защото ми е много ситна. Тъй, това, ако може да не ми се показва, ще да е супер. Ще инициализирам това нещо с, примерно, R20 и константата K30. Рефрешвам тук и получаваме една малко по-широка решетка. Добре, окей. Първата стъпка, първата част на първата стъпка е готова. Отиваме тук в документа и гледаме сега какво пише. Значи, това, което трябва да направим е всъщност да създадем нашият масив, който ще репрезентира тази решетка. Ние за момента просто начертахме една решетка, но никъде нямаме този обект, който да съдържа в себе си информацията какви точки има в тази решетка и какви точки няма. Така че сега това, което ще направя, отивам в Poisson и ще инициализирам ето този обект с минус единички, както твърди статията. Нека да направим тук една функция this.init function, така, която със сигурност ще трябва да извикна малко преди конструирането на обекта да е приключило this.init. Това ще бъде нашата инициализация на Poisson-овия алгоритъм. Това, което ще направя, е следното нещо. Направо ще си копираме този код тук. Разбира се, мога да го завъртя и в един цикъл, но това е малко по-ясно какво случва. Тук вместо да рисувам някакъв ректангъл, единственото, което ще правя аз, е следното нещо. grid.push минус едно. Както казва алгоритъма, трябва да инициализирам този грид с минус единички. Това, което ще направя тук, е в инита, също така ще направим console log, за да видим какво имаме. console log this this.grid. Тъй. И сега, ако се върнем тук в браузъра и отвориме, имаме грешка, grid is not defined. Къде? Естествено, this dot. Ето го. Имаме 3249 елемента, които всичките са пълни с минус единички. Ето. Оп. Така, супер. Имаме наш едномерен масив, който презентира ето този грид. Това е нашата структура, която ще ни помага с бързото схващане на това около тази точка. Има ли други те на по-малко от R корен квадрат разстояние ли са или не и така нататък. Окей, това е краят на днешното видео. В следващото видео ще допълним целият алгоритъм с всичките му стъпки, така че да получим тази пуансонова супа зад нас. И ще се опитаме да намерим някакво приложение на това смахнато нещо. Това беше от мен за днес. Аз съм Иво Славилов. Това е Double Break. Чао!